По повод Световния ден на бежанците, преподаватели и студенти от Нов български университет представят спектакъл и документален филм, базирани на истински истории на сирийски и ирански деца, бежанци от Софийският приемен център в Овча купел. Повече за спектакъл и филма ще ни разкажат сега Антонета Петрова от Нов български университет и студента Христо Симеонов. Добро утро, казваме на двамата. Добро утро. Добро утро. Добро утро. Разкажете ни сега малко повече за спектакъла и за филма, които са част от един проект, наречен Приложен театър за бежанци отвъд бариерата. Да, това е проект, който е спонсориран от Национален фонд култура, на театър Студио Персона, Нов български, Държавна агенция за бежанци и Националния съвет към ООН към бежанците. Проекта включва студенти, алумни на Нов български и преподаватели, както и външни актьори. Оване Старосян, той не е студент на Нов български, но участва в проекта. Самия той каза, аз съм автентичен беженец, арменец. И е пристигнал тук като беженец и затова беше включен в проекта. Това е един проект, който ние по време на пандемията написахме и твърде много се забави заради самата пандемия. И ние точно искахме да работим с тези бежанци, непридружени, сирийски, ирански, които са в центъра в Овча купел, за да можем да направим контакта. Ние да работим с там, те да идват в нашия център. Самия Нов български има традиция към бежанците. Когато беше наплива на сирийските бежанци, в Нов български имаше благотворителна кампания за набиране на средства, дарения за дрехи, обувки за бежанците. Сега, когато е войната в Украина, студентите имаше благотворителен търг на произведение на изкуството на наши студенти и под патронажа на ректора на Нов български професор Пламен Дойнов и средствата бяха дарени за украинските бежанци. Нашия проект специално е за непридружени сирийски бежанци. Това са деца, които пътуват инкогнито от Сирия през Турция и Гърция, бежанските центри, и пристигат в България и доброволно се оставят да бъдат хванати и за да могат да получат тук статут на бежанец. Това са деца от 8 до 16 години. Те идват сами или с братята си, минават и самия проект е за пътя на децата от Алепо, от тия горещите точки до България. Пътуването с трафикантите, както те ги наричат, извинявам се, и самия престой тук. Самите деца са много доволни от престоя си тук, но имаше една носталгия към роднините, които са в Сирия. Западна Европа или в Сирия. Да, сега да включим и Христо в разговора, да ни кажете вие как участвате в този проект, в спектакъла. И в проекта, и в спектакъла. И прилива в филм, в крайна сметка. Да. Значи в проекта участвах като асистент на Антонета Петрова. Имахме възможност да работим с децата. Аз се занимавах с такива основни театрални техники, като загрявки и такива неща, преди да почне самия курс по плейбек театър. Много интересно е да чуеш едни малки деца, които говорят като възрастни хора, защото са преживели неща, които никой тук в това пространство не е преживявал. Нали, те са видели ужасяващи неща и те с такова спокойствие говорят за тях. Без никакво притеснение, защото дали защото са малки или защото вече са минали през това, което ние не можем да си представим. А самия спектакъл, то е моето участие, конкретно аз съм участвам в мултимедията и съм съавтор на мултимедията, защото той е и мултимедиен спектакъл. И там говорим не само за бежанците, конкретно сирийските бежанци, а по-скоро за този общия проблем с най-общия проблем в света, който е войната като цяло. Нали, самия Чехов казва, че въпрос на време е човечето да осъзнае каква глупост е войната. А тя наистина е голяма глупост. Какво обаче виждаме във филма? Във филма Антонета Петрова може да разкаже, защото има едно съвпадение на имената, да. Режисьора на филма и режисьора на мултимедията на спектакъла са двама различни души с еднакви имена. С еднакви имена, да. Добре. Филма го направихме с кинорежисьора Христо Симеонов, това е актьора Христо Симеонов, да. И той е базиран на личните интервюта и плейбека. Плейбека е такава система, в която се загряват,
загряващи техники, загряваме децата и те самите разказват истории и ги играят. И след това имаше интервюта. В началото те се плашиха да не искаха да сядат, притесняваха се. Освен това, на нас не беше забранено да ги снимаме, защото те са под 18 години. Как тогава правите филм? Какво казвате? Как тогава правите филм? Филма, ами, много се измъчихме. Филма чуваме техния глас и е с лицето на преводачката. Просто, освен това, ние нямахме възможност да вкараме и много добра техника, нали, да снимаме. Много забрани имахме. С украинските бежанци работите ли сега? Сега това е следващия проект, който възнамеряваме да направим. Написали сме проект към Национален фонд култура. Очакваме резултатите и възнамеряваме по същия начин, нали, стъпка втора, по същия начин да работим с украинските бежанци. Загряващи техники, плейбек, интервюта и спектакъл. Посланието, което искате да изпратите към хората и чрез филма, и чрез спектакъла. Какво искате да кажете с тях? Не трябва да се случат такива неща. Войната е нещо 21 век. Без значение дали е в Украина, в Сирия или в някоя друга война. В момента има не само в тези точки, в други горещи точки. Това не е. Това е безмислено и най-потърпевши са косвените жертви. Това са децата, старците, жените. Тези деца, тази психика на тия деца, тя вече е... Понеже към финала на нашия разговор да кажем кога и къде може да гледаме и спектакъла, да, и филма. Е, днес е Международният ден на беженеца и ние сме организирали голямо събитие в Топло Централа, Център за съвременни изкуства. Ще бъде прожектиран филм, ще бъде самия спектакъл. Поканили сме много наши гости. Самите деца от Центъра за бежанци също ще бъдат днес, както и украински бежанци. От 20 часа на 20. От 19 часа е филма, от 20 часа е спектакъл, да. Да заповядат. Много благодарим за това гостуване. Антонета Петрова от Новобългарския университет и студента Христо Симеонов в нашата студия.